И знам, че ти дадохте много ви да почнуваме с сериалът. Сериалът. Тока се вика, че не знаме добри тими или нещо така. И... Доста ти са песната. А че е бе, не в тията ден ми си изигра на това. Ти не сега, само ги купуваме. Иначе, ако се пашувате, защо баш Манчестър Юнайтед. Годин в Юнайтед почти има най-веке трансфер буджет и всяки път ще ви се купуваме за новите играчи. Ще почнем с Соло Роналдо. Не го продават. И първият играч отиде в Вода. Играч в 25, ама няма връзка. Не връзка. Във всяки почнем с Ай Меси еднъж. Ева го Лионел Месито. Ай да Лионел Месито. Не му ти да не го да не те дадат како Родо. Майто, не съм много стар. Имам за два акаунта, но другите съм млад. А видите ме от дека. Не, ова не съм аз. Ова не съм аз. Значи ова я не съм. Ова я не съм. Я съм асист менеджер, ами, що прави трансфери. Я не съм овай. Ова е нашия тренер. Я не съм овай. Фулбекс. Да видим кой да му го дадеме. За Меси. Въобще малко ми е скапа да му дадам тук пари. Малко свършва това бе. Какво? Оперия, кой друг? Оперия, друг. Не, пуска. Това е. Санчес, защото е лоно ти директор на Манчестър Юнайтед, за тук е уж Арсенал. А тук почвам с него. И ги надам ги да бъдам от него. Ако пак играш на нашия незабратим. Алекси, Артиц. Но не да го сгора, не знам да сбора. Радва, Санчес. Его, 20 години не мога да изхова. Си остануваш.
вот я косина попаря эксичип и стич. И пусть это мы сбиваем на пендент. Око. Я могу дать нам это, за того, чтобы имя веки повьет игач, вон счет. Это был тим на премьерлик. Вы знаете, как премьерлик на тим. Это так, что косина могу его поименуваме. Вот, на добрый премьерлик на тим. Ето така, поименуваме. И сега не око пропуща. Сега договаряме с него говорят аген. Значи аген там пишува. За да го купиме. Кимба колко сака ба-ба-ба. Ела колко я, па колко сака недавно да взима. Па. Добро го припакам. Ето наредно. Па, ай нека пият 5 години да видиме да ги сака. We worked at Granada at 5 p.m. Contact. Net. Okay, I can. Just take a go. Like a class, boy, at the end of the day, можете да стискате на квадрат и он скока. Неким скрес. Сами бонус на 20 да прочитаете сейчас. Сами бонус. Може я малко да се минам? Porque un poco es capo. ¿Un bonus? ¿Vaca? ¿Muere? Papá lo para mí no chiva. O ocupo a mi gache. Dame todo un bonus, gache. Son un bonus, ¿no? Un inductor se va a parar de chocarse de cachetes, ¿no? Да. О, го купихме, го купихме, го купихме в замена за перия. Мислам дека. Сега ке купуваме още играчи. Значи да видим сега да видим нашу състав. Просто знам дека сега е тази уиндъл. И се бойме, ес дошъл. Ме така и ти не трябваш. Мали, значи, мислям да биде са. Има нещо, баш, баш, са. Ама не е връзка. Защото доста бърз. За това, мохаме са. О, бе. Сега, ще почнеме за купуване на мохаме са. И му вземаме на другия клуб, още не е по-игра да си взема. Другия клуб, но където му вземаме. Защото е як за писава. И клуб, ако не е на време, а не това питай. Един клуб! Кью! И сега има някой друг играч. Айде, нека биде, нека биде. Тек ме искам да ви кажам. Некой от Манчестър Сити е Александър. Не, Рафин Стерлинг. Те го ставих и му да делат такова. Вихам. Вие да ми кажете кой да го купа. Глупа музика. Искам да ви е. Музики под гена не ми се свия, но има и наша най-веки ми се свия. Айде бъд, купуваме играч. Айде бъд, купуваме играч. Айде най-веки мога по-дам Хенрик Магаритариан. Я нека не го ни користам. Оди Хенрик Магаритариан, пускам си от него. Е сам би трябва да не бъдаме, защо е малко по-скъп. Афам Стерлинг. Бенка лефт бенк. Кой беше лефт бенк? От тази позиция? Бенк, не ли тек и не също беше? А, и тек на тъм ми игра на мене е писал дека Блинт. Ако не беше много, не е какво е тога. Ако Блинт трябва ми лак. Що ми даде Лук Шурен, нека? Лук Шурен, най, искам бъде бъде в НДИ. Добре.
toga da usmerim. Pošto najverojatno za tamo... Ne znam koji, ali bi se moj neko igrač. Ake pa ide? Muzika tam pišti. Ставете лайк, ако не дискувате, ќе се гледаме во